Аз съм Влади БГ. Сега ще снимам един клип на Майнкрафт. Ще си направя сервер. Сервер. Сам ще играя, защото съм си сам. Тихо те, ще видим в този сервер какво ще правим. Ще видим в този сервер какво ще правим. Тук седи до мен един приятел. Хора! После хора гледал съм на клипите с моят приятел, който казва Вип. Пък не знам. Пък не знам как ма е това. Да. Тук показва марката на колата, ама в оригиналната не я показва, нали помни? Показва и реалната скорост на колите. Да. Клипът е Кои могат да правят дрифт, както BMW. Все. Така. Богати Масерати, Ламборджини, Ламборджини. Там има лава, значи ще има някаква руда. Може трябва да изпакам. Ето, тук ще взема камък. Какво правите, бе? Какво правите? Владо, хлапака, снима ли, бе? Владо. Не може да оцеляваш от човек. И за къде снимаш? За къде снимаш? Аз имам YouTube канал, бе. Браво. Какво става? Разпространени лавата. Тя ще ви в какво се превърне. Да знам. Малко. Добре. Това е гадното, че има вода. Знаеш ли що? Защото няма хубаво стои. Сега ще се запали пънто. Може ли? Да, запали се. Аз ще се превърна с пънто. Колко? То се превръща в камък, бе. Че. Трябва да се превръща. Майко, запали се дървото. What the fuck?
Съжалявам хора на моите приятели. Слушат музика. Гледат клипчета ми. Ехе, много малко е. Малко цялата гора изгора. Бахме. Кой? Не. Я сколько много. Что тут так ударил? Отсюда. Это. Нали вода да излез. Това е руда. Ти не викаш по-сял. Да. Руда, само че се нарича кол. А е въглеш. Ама в Майнкрафт се нарича кол. Разбираш ли? То е пак руда. Трябва да се кача чак горе. Yeah. Yes, baby. Я упал музыка. Еми хора, това е всичко за този клип. Ако ви е харесал, дигнете палец нагоре и се абонирайте.